Здравейте и добре дошли в канала на фирма Леси, водещ производител на заключващи системи и контрол на достъп. В този клип ще ви покажем как да разберете под каква позиция е записан даден потребителски ключ от BullKey системата. Първо е важно да започнем, че няма значение от какви компоненти е съставена вашата система. Може да бъде за врата с най-различни брави или може да бъде за асансьор, където се ограничава ползването на нередовните платци или друго приложение. Това учебно видео е универсално за всички BullKey БКУ системи, независимо дали са RFID или iButton. В нашия случай ние ще използваме примерна RFID система, която е монтирана на демоборд. Първата част на този клип ще ви демонстрираме как бързо и лесно можете да проверите позицията с приложението BullKey App. А във втората част от клипа ще ви покажем как да направите същото действие с мастер ключ в случай, че нямате инсталирано BullKey приложение на телефона. Започваме с приложението. За пример, имаме този чип и не знаем под каква позиция е записан. Подаваме го към четеца, за да го отчете. След това се свързваме към системата. Ако не знаете как, изгледате първо учебното ни видео за първоначално свързване към BullKey App. Линка за него може да намерите в описанието на този клип. Когато сте се свързали към системата вече, отидете в секция Събития. Натиснете Прочети новите събития, ако има такива. След като бъдат прочетени, виждаме кое е последното събитие, което се е случило и виждаме, че последният подаден чип е номер 25. И така разбираме кой номер е последно подадения чип. Ако с приложението сте задали и притежател на чипа, то той ще ви се покаже също. Както например виждаме, че чип номер 14 е на Калин Димитров от апартамент 19. Този начин на проверяване важи само за по-високия клас контролери БКУ 417, 419, 517, 519 и 617. Ако с други класове контролери, те нямат памет за събития и при тях можете да проверите позицията на даден ключ само чрез мастер ключа. Сега ще ви покажем и този метод. Ако не разполагате с BullKey приложение или с контролер, който има памет за събития, можете отново да проверите конкретен ключ само с помощта на мастер ключа и светлината индикация на четеца. Всичко, което ще ви покажем сега, е и подробно описано в ръководството, което идва към контролера ви. И имаме и втори потребителски чип, чието номер не знаем. Ако системата ви е монтирана на врата, препоръчваме следващите действия да правите на отворена врата. Ако системата ви е монтирана в асансьор или друго, тогава няма значение. Допираме мастер ключа веднъж, за да влезем в режим на програмиране. Четеца светва в жълто за 15 секунди. В ръководството това е фаза 1. През тези 15 секунди ние трябва да подадем този неизвестен ключ. След като го подадем, системата започва с мигания да ни оказва номера на ключа. Това става по лесен начин, като ни показва последователно цифрата на стотиците, после цифрата на десетиците и накрая цифрата на единиците. Примерно, чип номер 5 би изглеждал по този начин. Чип номер 325, ако имаме такъв, ще изглежда ето така. Цифрите се оказват от системата последния начин. Светодиода мига в зелено веднъж, с което оказва началото на броенето на стотиците. Самата цифра се оказва с брой мигания в червено. При достигане на цифрата с мигания автоматично се преминава към оказване на десетиците. Отново началото на броенето се оказва с мигане в зелено, последвания от мигане в червено за цифрата. И аналогично на това се показват и единиците. Така, например, би изглеждало оказването на чип 325. Сега да се върнем към видеото и да разберем кой номер ключ имаме ние. След като го подадем, светодиода примигва един път в зелено, без да следват червени мигания. Цифрата на стотиците е 0. След това примигва пак в зелено, последвано от 2 мигания в червено. Цифрата на десетиците е 2. И виждаме, че след третото зелено отново няма мигания в червено, т.е. цифрата на единиците е 0. И това е чип номер 20. След като ни окаже, той светва в оранжево за 15 секунди и това е фаза за управление, но това видео не е фокусирано върху фазите за управление, така че просто изчакваме 15 секунди без никакво действие и контролера сам ще се излезне от режим на програмиране. С това ви демонстрирахме възможните начини да разберете под кой номер е записан даден ключ. Независимо кой от двата метода изберете, виждате, че управлението е лесно и бързо. Можете да закупите всички модули директно от електронният ни магазин lesibg.com. Ако искате да научите повече за системите BullKey и техните възможности, разгледайте YouTube канала ни или посетете информационният ни сайт info.lesibg.com. Ние от фирма Леси винаги се стараем да предоставим техническата информация на лесен и достъпен език за нашите клиенти. Ако това видео ви е било полезно, ударете един палец и последвайте канала ни. За нас беше удоволствие и ще се видим отново в следващото видео.